Здравейте, дами и господа, вие сте с екипа на ProPlayers BG. Днес ще снимаме третия епизод от поредицата Скок от люка. Аз съм Дамян, зад вас човека за камерата Георги Монев и Антон. А човека, който говори по телефона е Ачо. Ще започнем след За вас една секунда. Дами и господа, днес Ангел ще заеме мястото на Георги Монев. Ангел ще снима, Георги ще се включи в нашата игра. Аз качам. Дами и господа, Антон ще се каже от тази люка. Лadies and gentlemen, само материал за по-късно не пуснаш аз. Давай. Трябва да насиля тук имам. Спира! Чай, не предаваме се, откаваме се от това нещо. Добре, дами и господа. Така, първо са Монев и Дамян. Всеки ще играе по два мача. Това значи, че всеки колко точки може да събере. Ай, да играем както ония път. Дали така правим, че чакай се да помисля. Както първия път. На един рунд. 12 бе, виж бе. 12. Аз мога да печеля 3. Ако трябва да печеля 6 и още 2 пъти. Да. 12. Значи макс е 12 точки. 12 имам. Макс е 12 точки. В 12 точки макс. 2 по 3, 6 и 3 по 6. По 3. Всеки. Ние по принцип така е по-лесно по 3 по една. По една равенство, по 0 загуба. И така, първо са Монев и Дамян. Абе, так, как пекна това слънце? Ами, според тебе купа. Защо си знам, снимаш или не? Шус. Ама, вижда ли са? Вижда се, бе, той слънцето. Аз не виждам, а от камерата се вижда. Защото и аз не виждам. Защото от камерата е са по... такова. Да, се вижда по-светло. Чай, че и аз ще скоро това малката. Аз сега не мога да се вкръпка. Браво, Няма шанс. Още малко назад. Още. А, там. Си я пробвам и да ми пробвам. Ама стъпни както трябва, не са въргаля като проси. Значи тука. Да. Са въргаля като проси. Но не би. Кой ви? Монев. Монев. И сега са Дамян и Антон. Първи Антон. Айде, аз ще коментирам. Аз съм Алекс Сокачев, ще коментирам. Алекс. Стига столец! Арчо. Така, сега тук бъде скача сон. Беше шампион на Лига Европа. Какво ще стане тук? Сега ще видим. Кога ще им се пъскат по шмота, Люка? Ето бият силените. Какво ще стане решаващият бой? Ай, ще скута. Точно там. Нямам шанс! Това беше безчина. Добре си беше. Чай да го довлача. Ох. Чай, че много нависоко скочих и стъмнах на хрил, като скочих. Няма чама би, това беше слаба работа. Моня, стимай от тъгъл да му се гледа къде сме. Оп. Скача. Аре, дай. Чай, че. Добре, бия. Ето тук някъде. Виж ли? Ако не се лъжа. Да. Сега, с кой съм? Монев. Добре. Дами и господа, сега... Ама така сам. Махни микрофона от ръката. Махни микрофона от... Просто слези от микрофона. Другите просто. Сега ще Снимаш, играем... ела преди тук на бъдница. Окей, аз сега снимам. Добре, ела тук по-напред. Окей. Ко се скитрил тук на сянка и натам случи. Окей. Сега първо ще скача Антон. Кога скочиш, ако арпато скочи. То път ще се надяваме да не скочим. О, вижте една коза минава преди. Вие ги съм забравил. Ще виждате ли? Защото аз се виждам. Добре, скачай сега. Я чумая, видя? Хубаво. Чай, че се скрих малко. Айде всичко. Особено коврите. О, чай, че не. Чай, че са разклачили гледали. Тук е мястото на Антон. Да, Нищо. аз се разклачих се, иначе ще повече разклачих. Чай, че тя се развързах. Давай, Монев. И да не ме видиш, ме кърък. победителят е Антони. Какво се случва тук? Пред. И ladies and gentlemen, Satan е обладал.
Започват реваншите след броени стотни за вас. И здравейте, дами и господа! Тук си с втория кръг на Шампионска лига. Какво ще стане в решаващия матч на път? Тук Дамян спечели над Монев. А какво ще стане тук? Както знаете, миналия път Монев доста се спъна и падна, но не можа да скочи. А Дамян направи доста хубаво скачане. Дали този път ще можат домакините да отново да бият гостите? Какво ще стане в този матч? Стоп, аз малко си ми свича. Не малко. Аз не съм първи. Да, и така сега... Дай му. Ти си бе. И така, сега първи ще скача Дамян да силва се той какво ще направи. И така се дръпна чудуминя. Аз леча. Чека по-полеча. Малко назам. Назад малко по-назад там тъп. Сета, аз се имам където Няма да успея. Ракия. Да, знаем. И тук Дамян побеждава. Ето го е втория матч. Какво нещо е Шампионска лига? Лега, лега, плик. Едната верига на тази люка политика. Дамян е с 6 точки, Монев с 0, а Антон също е с 6. Този матч решава всичко, който бие. Решава всичко, имаме с Монев един. Имаме с Монев един. Да. Всяка дума ви. Да, за мен си. Да, ама пак за Дамян всичко решава, да. За Дамян си. Този матч решава всичко за Демчиса. Тоест много мразя да се блъскам по шиванче, като го правя. Много е гадно, направо политаш. Ама аз се хлъзгам сега. И какво ще стане тук? Молит. Там е, да, нищо. Аз точно нищо. Никога някаква стига. Винаги се скачаш на рекорда. В принцип, ние това не ме ръкона. Някъде това. Не, ето го моят, твой е там. Това е моя! Къде е твоя? Ето го къде изкопан. Аз пък тук не скачам такава, сега но се хлъзгах и направо чисто нещо на скача. Така че да ме това не. Рекорда е малко по-напред. Аре бе! Окей. О, yes! Равни бяхте. Със съвсем добре. Ама ти Дамян, така се стързич. Бай! Ама Ма... не падай така, защото не виждаме къде падаш. Не, тук на камерата. Видя ли? На камерата съм видял. На Камерата видя, обаче със сигурност ще трябва пак да го пусне да дава. Не, сега в края ще. Няма нищо. Ако точките са несправедливо отсъдени, Антон би. Еми аз сега ще бия. Той ще Моля, би. човек, не мириете. Няма да се Монев, нищо лично. Да. Добре. Чай. Видях къде е доктор. Равно и аз това е. Така. Какво ще стане тук? Моя не виждате къде скочи. Ма сега. Победа. Победа. И това беше... Така. Това беше за не стига тук. Не, чакай малко, чакай, дай за малко. Сега ще видим дали... Сега камерата ще види дали всичко е било както се е било и ще ви кажем. Как да не можем да Как да Добре, кажем? няма да им кажем хубаво. Всичко се е било така. Окей. Чао. Абонирайте се, харесайте. Аз бях Ачо, Антон, Монев, Дамян. На първо място Антон. Да. После Първенец. Аре бе, Чао. И... възникаме съм.